горкото седеше и не мога нищо да се празали, нищо да прави. Ти каза, а, понеже аз съм дал пари. Не, го трябва да се празали от семейството. И викам, Кати, как ти викам, ще трябва татко ти да се празали. Аз ми си сега тук да ни отвлекат, мене метапа, малко дете, органи, това, но викам, ще най-голем. Органи? Ма викам, знам ли ги? Да те гледам, отдавна не си хапвал. И ония си ни удари отпред. Айде бе, бласнави. Да. Бласна Николат. Чавам това лято, ще го заведа малко с баща си в чужбина. Два, да. Само двамата, за първи път. За колко време бяхте също? Ами три дена. Точно. И викам, ще го вода в един от най-големите аквапаркове. The Land of Legends се казва, до Анталия. Построили, ама ти казвам, огромно. Така. Комплекс гигантски. Води се един от най-добрите, да не кажем най-добрия в Европа. Нали? Има Дисней в Париж, до Париж. Това е второто. Вътре ролер костери от най-як, нали, такова, най-бързи, най-водни истории. Огромен парк. И аз ще вода детето. То моето мъничко, дребничко. Да. На майка си се метнало и... Добре, и? Казвам го, защо дребничко, те не го поснаха никъде там. Е, тяк-то, има си, да. И горкото седеше и не мога нищо да се празали, нищо да прави. Ти казвам, а, понеже аз съм дал пари, сме дали много. Точно така. То неко трябва да се празали. Неко трябва да се празали от семейството. И викам, Кати, как ти викам, ще трябва татко ти да се празали. Тя вика, ама тати, вика, аз какво ще правя през това време? Викам, аз не искам, ама трябва. Не мога, тати, викам, разбери, дали сме тук много парички, тати. Викам, не, че искам аз. Мен не е сета. Но викам, трябва да оправдаваме средства. После баба ти ще каза, какво ходихте, изкажихте парите. Семейния бюджет. Викам, добре. Се празалям. Се празалям и го остави горкото, го оставях много път. Да. На пейче се отстрани, той му охрана много. Викам, наглеждате го това детенци. Той седи, аз докато се изкатера горе. Докато се изкатера горе, нали, докато се пусна, докато се върна. Той седи горкото и ме гледа долу. Викам, много хубаво мина. На татко сигурно ме е много запомнил. Викам, да, викам, много хубаво мина, Кати, да знаеш, много. На парк. Аква парка. Тя... Ама съм ми дал телефона, вече, нали, продължаваме, то много празалки, бил 10. Да, да. Минаваме през друга, викам, мога ли да се пусна тук? Вика, не, не искам, бе. Вика, искам на други неща, можеш и за мене. Да. Ма викам, Кати, пак ти казвам, много е напечено, викам, тук. Викам, пари сме дали, май не ги парите. Ама викам, сега баща ти да опита се пак една празалка и той да ми, нали, опита вече една. Викам, искам още една. Както иде, детето седа пак на пейчица, вика, дай телефона, викам, ети го. Качвам се горе, пак връщам се, то говори с майка си. Ни, лошо. Виждам го далече, че говори. Викам с майка си или с баба си. Няма с кой да. Тя други приятели няма. Ние държим на страна хората. Аз имам същия план за моите дали, дали. Ще ти кажа после. Приготвил съм хитро на железна врата в едно мазе. Да. О, това само да е това. Да. В едно мазе, да. Да, в едно. И тя говори с майка си. Да. Ма не много разстроена, леко така. Викам, Кати, какво става, Кати? Тя е с мама, само да се чуя, вики, тя иска да те чуе. Отивам да може една празалка. Да, какъв е. Ма защо детето се оставя на пейки? Какво правите там в Турция, ви нормално? Да. Както и да е, потушихме го това. След това още три празалки вратнах. Общо пет. Пет си оставих, за... разбрахме се, че има почерпушки за детето, всякакви сладоледи, че вода на други места. Ето е катинката. Ама това е отвън, като е още щастливо. Мисля, че ще са парзали. Не, това е на училище. Това е на друго място. Това е първи клас, да, на училище. И фактически там си изкарахме два дена на това. А, на втория ден понеже имахме карти пак. Но то стана ясно, че няма никакъв смисъл. Ходи да се разправям с хората, ми върнат парите. Тъй като ще върнем всичко до ден, не, нищо не са върнали. Естествено. Но викам както иде. А, как започва премежето в Турция, това нещо не е пичове. Значи ние с Катиката, аз съм запазил, съм купил, нали, от booking.com, съм взел някаква квартира, която я дават на снимките, че да, е с едно много хубава така поляна. Нали. Вижда се в далечината, много в далечината морето. С някаква верандичка с такова. И аз много се радвам, покажам на Кати къде ще ходим. Да. Пристигаме ние на летището, взимаме си до такси и тръгваме за там. И фактически пристигаме, вате, в един квартал, който е, значи, военна обстановка, нищо не е. Това е, всичко е разрушено, строи се наново, няма пътища, всичко е в дупки, в черни пътища, в чакъл, в рамко. Да. И аз викам на тези шофьор, викам, ние тук ли сме, верно? Да. Викам си сега тук да ни отвлекат, мене метапа, малко дете, органи, това, но викам, ще не го... Органи! Ма викам, знам ли ги? Тие се откачали. И... Ако е те органи, това ма... Да, те я набраха малко. Те викат идеално, тук че вържиме годината. Вика, че вържиме месеца с това. Закрепим го. Ще я закрепим. Закрепим сметките. Баща му не е лоша, ма... Най-много да му ударим един патлак и си бегаме.
И не знам, ще говоря такива глупости по телевизията. Това добре, че не е телевизия. Не е телевизия, да. Интернет. По интернет, ужас. Псува, вика по интернет. Псува по интернет, яко. И пристигаме, пичо, наистина ужасяща история. Влизаме в квартирата. Самата квартира не е лоша, наистина. Обаче обстановката отстрани ужасно. И далече от парки, от всичко. Да. Аз върна на ти от това. Викам, не може, аз се плаща предварително. Викам, искам, не искаме тук. Тъй като съжаляваме, не мога да върна парите. Не четете ли, това не се връщат парите. Ама няма нищо общо с това, деци. Еми то така, е, те така са го снимали от гледни точки, да. Че нали сеш. И ние с Кати, тя като тати, вика, какво ще правим сега тук, вика, в тази разруха, вика, ми, ще сменяме хотела, не можеме. И тя вика, добре, качваме се на таксито, тръгваме си, майната му на парите, викам, да. Няма да се разправим да си ги взимат. Да. То не беха много малко, но вика, майната. За няколко дена. Да. И тръгваме, няма хотели. Отварям Booking, всичко пълно. То Анталия си Малай, е сезон. Там вече. Няма, ние сме там. Няма хотели такова. И намираме един между мотел и хотел. Да. Пак не е ти да подчертая. Там се оказа, че ушки мефтино в Анталия не е. Не, просто е лъжка робота, но всичко си скрива. Да, и всичко скрива. Кокошки. Там Лирата. В квартала кокошки търчат по пътя. Да. Разни пичове с каруци. Страшни истории не сме попаднали. Детето вика какво же. И на тръгване с таксито от, на другото място, се качваме така нагорно и един автобус не ни вижда и продължава да си слиза към нас. Този шофьор на таксито почва да свирка и ония си ни удари отпред. Аре бе, блесна ми? Да, блесна ни колата. И ние така вътре, детето, което до мен и то малко така, викам, леле, майко, слизаме от това. Не, не стана, кой знае какво, но щупи от, нали, то бе, щупи колата отпред, да. Той автобус. И излизаме, тия почва да турския се разправят. Ние с Кати си видим, Кати вика, какво става, бе, тати? Еми, викам, не виж какво става. Викам, първо не мога да се настани между, защото не става. Да. Сега не мога да стигнем до това, защото ни удариха. Викам, добро начало в Турция. Дай да ходим на аквапарк. Викам, дай поне на аквапарк да идем. Тя там вече да удари голямата града. Тя това не те с градация, мъча. Та екскурзия с баща му идеална. И как отиде на хотела? Не, слезахме си от този такси. Викам нещо да помогнем, тойка няма. Кой се разправя, си спряхме друго такси. На път. И той ни закара, влизаме в ония хотел, там да не ти обяснявам, то 38 градуса в 40 в Анталия, да. Там климатика работи, а не. Но тя вика, детето е много интелигентно. Метнало се на... На баща си ми мать. Е, най-вероятно. На един. Да, да, да. На другия, не вярвам, е, до такива степени. По-скоро е на този тук. И така, да, и се разтегах, и тати, сега, какво ще правим? Тук голяма жега, викам, слаги бански, тръгвай към аквапарк, какво ще правим? Викам. И то се ходи пеша до аквапарка, то 40 градуса, ние по едно шосе. И тя се радва така, миличката, вече потна. Такова, вика, айде, нали, споти се детето. И там в аквапарка големи купони, но най-накрая си в крайна си караме хубаво, забавляваме. Ходихме по ресторанти, пеша, прибирахме се вечер, пеша, разхождахме се пеша и като се прибрахме обаче в България след два дена си викам, Кати, ще те вода на Дистинленд в Париж този път. И тя предпочитам да си остана с мама. Ама верно. Верно да ти. Да, бе. Ама викам, ти шегуваш, тя не, вика тук. Вика, при баба е най-хубаво, при майка вика. При баба най-хубаво. Ама викам, Дистинленд, Париж, тя е не. Виж по.